второто сърце имам от около 3 месеца и половина вкъщи. Преди да започна да го използвам у дома, за първи път като се качих тук в салона, на най-кратката програма, пристъпвайки едва до края на процедурата, имах усещането, че бях излязла от сауна, при положение, че движенията, които извършвах, бяха като на жар. След като го взех вкъщи и започнах да го използвам редовно, сутрин и вечер, съм стигнала вече за 3 месеца и половина. Го използвам сутрин и вечер на най-дългата програма, като движенията, които правя, са като да са бегом. След като завърша процедурата, освен общия тонус, който ми се подобрява, краката ми олекват и имам усещането, че мога даже и да литна. Преди да използвам второто сърце, тъй като имам разширени вени, краката ми, особено левия, оттичаше и ставаше видимо по-дебел от другия, десния, на който нямам разширени вени. Сега този крак вече спря да оттича. Тежестта, която усещах след края на работния ден в краката си, вече няма или в най-лошия случай далеч по-малко като такова усещане. Още в началото, до към 10-тия ден, усетих промяна в перисталтиката на червата и изхождането се подобри. Освен това, от след раждането си имам хемороиди, които не бяха постоянен мой проблем, но периодично се обостряха и буквално не ми позволяваха да изпия даже една чаша червено вино. Които хемороиди тази зима просто не съм разбрала, че ги имам вече. Може да се покажат пак, но на този етап, докато го използвам, тях вече ги няма. Браво! Може би има и други неща, които не се сещам да споделя, но това е, което се сещам, ако някой... С ходилата имала ли си проблеми? Ами в началото имах усещане на дясната пета болка. Далеч по-различно от останалите части на ходилата. Следствие на което аз си погледнах там в схемата и си направих гинекологичен преглед. Имах леко възпаление на левия яйчник и след прегледа обаче започнах, не проведох лечение, просто си слагах проектора на яйчниците тук. И скоро ходих по друг повод на контролен преглед, такъв профилактичен на гинекологичен. Това възпаление вече го нямаше. А да си имала джустабан, нещо да си забелязала? Не. Единственото, което не съм, мога да се опача от второто сърце, че непрекъснато краката ми отдолу стават като седначна подметка. Но аз го работя на бос крак и, както казах, и сутрин и вечер по 36 минути. Ами това са токсините, значи целта е да се изхвърлят. Ще минат тези проблеми, след време това се излющва просто. Непрекъснато има лющине, да. Добре, мила.